сега бия баш алкина. А войската сине един голем съветник. Войската сине на брените си пояде. Рам водна интернет ще го пусти. Че биеш съветуван утре, бия башка, дето биете живи здрави, не знаете, съвета му дайте. А нашите я, млад на 69, по 2 години си ни войните одея, година ще направи тоби на пустъцели, който тя завърши 2 години, па избите ми си дела. А сега си ни, тя слушам телевизор, я нещо писам, ще слушам. Работувай. Работи, бре. Сега седнеш на хотели и ти викаш работувай. Дека работувай. Так. Тук биете живи и здрави, нито пенсия си не, да се дойте, да си изработите, утре печи Господ ти даде домакин да биете. Само баба, едно баба, може смейските за мен. Не, обало каза. Само сине, да биете умни и паметни. Да не дойде ред, да влезете в милиция, да видим. Да не дойде ред, сине, по затвори дойде. Господа той да бране, там има всекъв народ, улави, други рани. Ти ще биеш мирен, он да шиба, да не смее да кръпнеш. Ето едно дете, може да знаете, че беше за колиот. Ето година да го умре. За месец да си дойде и да спави глава. Там беше година. Витко привикава да сърцата главата и имаш. Е, чака да. Пано, кало си? Чао до шут, че дома. Айде, чао. Ле. Айде, била.